Ако той е луд, тогава бързо бягайте от тук и никога повече не се връщайте. Занимавайте се с вашия живот, правете каквото мислите, че е най-добре за вас. Не се занимавайте с него. Но ако Исус Христос е самият Бог, облечен в човешка плът, тогава за нищо на света не пропускайте възможността да се запознаете с него. Защото рано или късно ще се срещне с него, с живия Христос, възкръсналия Христос. Как ще го приемеш? Решаваш сега и завинаги.